Уважаеми зрители, продължаваме ние обиколката и света. Ето бяхме за малко в Лондон, в България. Тук пак си се връщаме в днешния предиобед. Както ви обещахме на самото начало, време да научим каква е тайната на два грузински специалитета, съществена част от традиционното пиршество на тази държава – супра. Ще ни ги приготви не кой да е, а лично посланникът на Грузия в София, Тамара Лилуашвили, която вече е при Веси Цурбрюк на нашия кухненски сет. Здравейте! Здравейте! Ваше предводителство, Веси, здравейте! Здравейте! Ще се запиша и аз, госпожо, на двете терапии. Казах ти, Краси, ще се изви опашка. Да, на двете. И на яденето, и на пушенето. Здравейте отново! Две много вкусни тематични грузински ясти ще ви предложим днес. Едното е хачапури, а другото е разядка с панак и орехи пхали. За грузинците хачапури е като пицата за италианците. Всеки регион в тази държава има свое специфично хачапури. Какво представлява обаче това ястие и как ще се приготви, ще научим лично от нейно превъзходителство Тамара Лилуашвили. В нашия превод ще ни помага Сабрина Хил. Здравейте, добре дошли, ваше превъзходителство. Хачапури. Разкажете ми за хачапури, разкажете ми необходимите неща. С какво да започнем? Преди всичко, благодаря ви за поканата. Участвам с огромно удоволствие. Ще споделя малко за Грузия и за нашите традиции с България. Знам, че много хора в България са запознати с грузинската храна и кухня. И днес ще имам възможност да покажа точно как да приготвим нашите известни хачапури. Както казахте, хачапури за грузинците е като пицата за италианците. Всеки регион има специфичен вид. И днес ще приготвя хачапури, което е лодка с сирене, типично за Черноморския регион. И е нещо, което всеки обожава в Грузия. Всички чужденци също обожават. Така. Какво точно трябва да направим? Много е лесно за приготвяне, защото всичко, всяка съставка присъства в хладилника на всяко семейство, така че няма нужда специално да се пазарува за приготвление. Обикновено брашно, яйца, малко мая, която ще смесим във вода. Оставим я да престои няколко минутки. Трябва ни малко масло, мляко, сол, захар и зехтин. Прекрасно. Ще се опитам сега да го приготвя. Само да си сложа ръкавиците. Значи във всеки хладилник има всичко, което виждам. И яйца, и сирене, и масълце, и зехтин. Така, че това е едно много хубаво съботно, неделно. Може да си го направите, скъпи приятели. Много е лесно за приготвяне, освен това. И е нещо, което всяко грузинско семейство приготвя много набързо. Много е лесно. И дори децата обожават. Това е любимото ми, защото моите деца могат заедно да го приготвят с мене. Можем малко сол да сложим. Вашите деца са 7 и 11 години. 7 и 4, всъщност. На 7 и на 4. Вие учите ли ги да спазват тези грузински традиции, да се запазват? Абсолютно. Опитвам се да поддържам традициите и предвид работата ми трябва да пътувам доста по света, но е важно за мен да задържам традициите ни живи, да ги запазя. И децата ми обожават да готвят с мен и да учат повече за Грузия, за грузинската. А вие също не сте били в Грузия около 15 години. Как и вие запазвате този кулинарен дух, този обичай? Искам да ми разкажете, когато... Ако искате нещо и вода за... Да, само да ви помогна. За супрата искам специално да ми разкажете. Доста дълги години живях извън Грузия. Но майка ми е човека, който успя да запази всички традиции живи.
И се опитвам да продължавам това и с децата си. Храната и виното са толкова голяма част от грузинската култура. Това просто оживее в нас и не може да се избяга от това наследство. За грузинците супра, една суфра, която се слага и часове се хапва и се наслаждаваш, хапваш, пиваш, събира се семейството, споделяш всички спомени, всички страхотни неща, които се случват. Колко е хубаво. Говориш си невероятно. И всеки, който е бил в Грузия, може също да засвидетелства за това, да е присъства. Взимаме едно яйце. Така. За размесването. Разместваме. Аз ще ви дам. Може би с лъжичка така ще размеся. Това е нещо, което приготвяш. Всичко смесваш, малко зехтин слагаме. Масло. Пътър. Маслото трябва ли да бъде настане температура или така? Холдо. Ами така, така също става, защото може... Млякото виждам, че трябва да е топло. Точно, ние сме го включили на 3. Малко. Колко искате, моля. Така. Добре. Заповядайте. Още благодаря. Значи това тесто, което го правите, трябва да го оставите, вие ми казахте, в хладилник. Не, няма нужда да е в хладилник, дори може просто настрани за 1-2 часа, да може маята да таса, да набъбне. И тъй като нямаме толкова време в ефир, имаме предварително. Госпожа посланичката си станала рано, приготвила е всичко. И сега може би ще дойде момента, в който тя ще направи точно формата на това хачапури, което е много специална. Това е към района на Черно море. И за това трябва да е има специална форма. Точно така, формата е на лодка. И е нещо изключително традиционно за този регион и бих казала, че и свекърва ми много ще се радва, че го приготвим, защото съпруга ми е от Черноморския регион. Така че от Батуми. Може да ви е известно на другия край на Черно море. Така. Ето, гледайте, това е специалното, което сега. Господин посланник, много добре се справите. Благодаря ви. Аз и аз исках да ви помогна, но вие го правите много по-добре от мен. Така, разточваме, разстиламе, да е равно, плоско, да не е много дебело. Аз ще приготвя и тавата. Печката трябва да е загрята, фурната на 250 градуса. Точно така. Приготвяме го. Предварително загрята. Ето това, както казах. Това е тестото, което е вече час и половина-два е починало, така да се каже. Рест и сега слагаме, което е много интересно за всички. После ще ви покажем самото запичане. То ще се пече на 2 етапа, нали? Is baked in the oven. 2 stages, right? Yes, you точно така, два етапа. Първо слагаме за 8-9 минути на 250 градуса предварително загрята фурна. Изваждаме, слагаме сиренето в средата и слагаме жълтък в средата и връщаме да се запече за 2 минути. Слагаме още, преди да сложим в фурната, моля. Сега ще направим плънка. Плънка със сирене, което не можем да намерим в България. Едно много специфично грузинско сирене за хачапури. Използвахме обикновено бяло сирене и моцарела. Смесваме ги с малко мляко. А как се казва оригиналното сирене, което в Грузия използвате? Сиренето се казва сулгуни. Сулгуни. Много специфично за грузинската кухня. За съжаление, не успяхме да я намерим другаде, но това е възможно най-близкото да се доближим до това сулгуни. Моцарела с... Моцарела... Кое казахте? Фета чиз. Фета сирене, обикновено. Да.
малко сол трябва да има. Добре. Посолено. Сега това нещо, което госпожа посланичката миксира, е сиренето с жълтъка и след това трябва да се постави в хачапурито, което е, нали, хляб с форма на лодка, разбрахте. И ще го сложим да се пече на 250 градуса. След това какво ще се получи, ще разбереме след около един час. Имаме още много неща да ви разказваме и за грузинското вино, и за едно друго, едно уникално нещо. Това ще ви го кажа после. Така че след един час ще видите какво сме направили с госпожа посланичката. Останете с преди обед и с нашето хубаво предаване. След реклама да влезеш в една изключително обичана от теб роля, а това е ролята на ядящия човек. Това да, съм аз. Защото е време човек да разберем какво се случва с грузинските ястия, които... Ние сме готови, но както преди казах, че всичко, което правиме днес, са традиционни грузински специалитети и специално за тяхното пришество супра. Госпожо посланник, ето искам да видите, това е след 12 минути във фурната, запечено. Обаче, сега има един деликатен момент. Госпожо посланник, аз ще ви асистирам. Преди да завършим, слагаме жълтък. Ето. Малко разтваряме, за да може да сложи в средата. Ето. И грузинците казват, че това е символ на слънцето. Кораб, лодка и слънце. И това предвид, че идва от Черноморския регион. Много хубав символ, много хубав. Така, в средата го слагаме. Тези първите се получиха страхотно. Сега и вторите ще станат. Направихме малко повече като количество, защото при нас винаги е вкусно, уха е вкусно и се дегустира и си яде. Сега капа в миниц. Госпожа посланник, искам сега да разкажем за пхали. Тази прекрасна, невероятна, другото ястие, което не успяхме преди да разкажем. И защо орехите са толкова важни за грузинската кухня? Грузинската кухня е много богата на ястия с зеленчуци. Много подходяща за вегетарианци и вегани. Това е пхали, което се прави от спанак с орехи. Грузинската кухня включва много орехи и в сосове. Това е една разядка. Слага се малко чесън, орехи, зелен лук. Сварява се спанака и се оформя в кръгло топче и се с цвят малко да добие и лек вкус, се добавя нар. Невероятно вкусно е и е нещо, което грузинците правят с различни зеленчуци. Може да бъде каквото поискате. Може да е зеле, дори моркови, всякакъв вид зеленчук може да се направи. И това си едно смисъл много традиционно и това всяка къща, примерно всеки ден или през ден. Не е съвсем всеки ден, но е предимно за супрата, за тази суфра, когато имаме така заразятка. Виното върви с тази хубава, прекрасна храна. Какво е това вино и грузинското вино? Какво е специалното в грузинското вино? Грузинското вино е много известно заради своята уникална същност. От над 8000 години се произвежда в Грузия. А вино, това специално вино, което се прави от грузинци, ферментира в глинена делва, наречена квевра. Слага се под земята, заравя се под земята и там ферментира определено време. Виното и това дава по-охрен цвят, по-наситен цвят. Да. И всъщност е доста колко размера има? Смисъл, това, това може би около 5 литра. Има и големи. 5 литра е доста маничко. Обикновено е 20-30, даже повече. Слага се под земята, се заравя. Отлежава колко месеци? Зависи. Може години, може 6 месеца. Колкото по-дълго, толкова по-добре.
толкова по-силно става и виното. Много уникално е за грузинската традиция в винопроизводството и също грузинците винаги пият. And special. This is okay. This is wonderful. Wonderful. Как да ги сложим тук? Прекрасно. И сега чупиме си хлябче, така? Break off a bit of bread. What we do, this is the technique. Тук има една техника. Да. Как да кажа, с вивичка. Така. Взимаме, размесваме хубаво. Това е специалното. Така. Браво. И сега... Така. Гледайте хора, прекрасно. Чупнеш с ръце си хапваш, разбира се. Така. Топваш хлебчето и колкото по-дълго се изтегли сиренцето, толкова по-добре. Така, при нас е също добре. Така, wonderful. Let's try. Let's try. Прекрасно. Това е българската принцеска, нали? Може ли така да кажем? Да. Абсолютно. Това исках да спомена, че има толкова много общи черти българската и между българската кухня. Съпирашеството беше много добра връзка между българската кухня и грузинската кухня. Благодаря ви, госпожо посланик. За мен беше изключително удоволствие. И на мен е страшно огромно. Благодаря ви. Сега към реклами. Благодаря ви много. След малко ще се опитва.